Здравейте, тинейджери! Надяваме се, че сте добре и готови за новото ни видео. Че как няма да си готови? Уважаеми зрители, с наближаването на рождествените и новогодишни празници се очаква купеста дъждовна облачност. Преваляванията от дъжд ще преминат в сняг още в ранните часове на деня. Навън ще бъде непреходно, но дори това, в комбинация с короната, няма да спре върлуващите тинейджери, отиващи на купон. Единствената причина, която може да ги принуди да седят у дома, е ако самите те планират парти. Драматично въведение, но съвсем точно. Всички ги обзела празнична треска, а нас треската партията. Приятели, как си представяте най-якото парти? Кой ще бъде на него? Ще има ли музика и игри? Хапване, Пиване? цигари, Може би хапчета, марихуана или по-твърди наркотици, с които да вдигнем настроението. и последните най-важни въпроси. Защо бихте направили партията си точно така? Може би защото всички правят така. Предния път си говорихме за думата не и колко супер сили притежава. Този път думата ни е конформизъм. Например, какво правите, когато всички от компанията ви искат да направят нещо, което знаете, че не е добро? Като да запалите една цигарка или да пробвате от онези хапчета. Ще пробвате ли? Какво бихте направили, за да не ви се подиграват, че сте бъздъл? А на какво сте готови, за да бъдете готини? Понякога цената на тези неща е да престъпите своите принципи и нещата, които родителите ви са ви учили. Всичко ще бъде наред само ако кажете да. Това е конформизъм. Конформизмът означава склонност към подражание. Говориш като тях, мислиш като тях, обличаш се като тях, за да бъдеш един от тях. Конформистите се страхуват да бъдат различни от останалите, за да не бъдат отхвърлени. Те са готови да възприемат всякакви модни тенденции и популярни за момента начини на мислене и поведение, за да бъдат приети. С други думи, конформистите на всичко казват да, дори когато знаят, че не трябва. Конформизмът всъщност е опасен понякога. Представете си, че сте на парти с тайфата. Изведнъж най-нахаканият тайно води нещо от джоба си и го пали с запалка. Цигара. Пуша като ужасен, закаша се, но след като издиша казва, че е страхотно. Веднага след него останалите трима пробват, като казват същото. Тогава цигарата стига до теб. Родителите ти са ти казвали, че пушенето е вредно, а ти самия не искаш да пробваш. И какво ще направиш? Ще пренебрегнеш ли удивителните знаци в главата си, за да не ти се подиграват другите или ще кажеш не? За съжаление, много тинейджери предпочитат да са приети вместо да кажат не. И така, купон след купон, чашка, две, цигари или някакви наркотици. И след това се оказват зависими, без да са се усетили. Запомнете, това, че всички други правят така, не знак, че е правилно и не знак, че и вие трябва да го направите. Хайде сега да организираме нашата партия. То ще приключи като боксов матч. От едната страна сме ние с ней, от другата конформизъм. Рунд 1. Поканени. Тук започва първата схватка между нея и конформизма. Тя се изразява в нашето колебание кого да поканим. Спокойните, но смотани или готините и неконтролируеми гости. Ако не надделява, ще изберем приятелите, с които прекарваме деня си. И цъкаме на PlayStation по цял ден. Те са може би зубари и леко задръстани, но пък сладки и добронамерени. Ако конформизмът надделява, ще се спрем на готините, които най-вероятно ще опустошат къщата ни, ще се напият до козирката и на другия ден ще се забравили къде и с кого са били. Но пък ние ще можем да се пукаме, че са били на нашия купон. Даже може да се набутаме на някой техен следващия път. Преди да продължим напред с борбата и някой тушира другия, нашето скромно мнение е да поканите хората, с които прекарвате добре, без да се целите да молите готините да ви удостоят с внимание. Приятелството и уважението, което близките ви хора изпитват към вас, са сред нещата, които ще направят партията ви готино. Тези хора ще се съобразят с дома ви и ще направят всичко по силите си да не го разрушат. Ще пазят и внимават с ограниченията, които им поставяте и много по-лесно ще можете да спазите препоръките на вашите родители. Това, че някой готин е дошъл на вашето парти, не ви прави по-готин. Вие си оставате същия човек.
Ако останалите не са ви харесвали преди, няма да започнат да ви харесват само защото сте направили купон или пък защото на него присъстват готините. Сперчене, какво имате или кои хора познавате, определено няма да бъдете ценени за добрата душа, която носите. По-скоро много повече увеличавате шансовете си да бъдете заобиколени с хора, които ще ви използват за това, което имате. По-добре използвайте времето и усилията си да опознавате хората около вас и създавате приятелства, основани на взаимна симпатия, общи интереси, ценности и характери. Връщаме се в играта. Времето на рунд 1 изтече. За сега не води пред конформизма с 1-0. Продължаваме с рунд 2. Забавление. Нека видим как ще се случат нещата в главата на Гого. Съвсем логично тук конформизъм ще иска той да бъде като всички останали, като изкупи магазините за алкохол, за да бъде партито яко. Защо не е нещо по-хард, като марихуанка, хапченца? Те нали не са толкова вредни? Да, но не му напомня, че това изобщо не са добри неща за него и колко много неприятности ще си спести, ако не се занимава с тях. Борбата е жестока! Какво ще си кажат другите? Му нашепва конформизъм и Гого започва да се колебае. Не, обръща нещата в своя полза, като му казва: "И аз стига глупости, защо после да съжаляваш и вашите да те накажат до живот да не излизаш?" После му подхвърля идеята: "Ей, може да го украсиш като Star Wars Christmas Party и всички да се разхождате напред-назад като от Clone Wars на готина музика." Конформизъм не разбира откъде дойде задушаващия удар, който не му позволи повече да се изправи. Нокаут още в рунд 2! Не е победител. Ние решихме да помогнем на Не да спечели битката. Доста трудно ни беше, но мислим, че си заслужаваше. Кажете ни в коментарите кой е победил при вас и защо така се получи. Ако мислите, че видеото е било интересно, споделете го с някой приятел. Може също така да ни подкрепите, като дарите палец, един subscribe и камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео. До следващия път!